Ако си спортист, изгледай това клипче. 100% някога си имал спортни травми, скованост или контузии. Това са все проблеми, с които болен терапията ще ти помогне да се справиш. Болен терапията помага за бързото възстановяване на всякакви мускулно-ставни проблеми. Чрез стимулирането на нервната система и подобряването на кръвообращението, терапията подпомага естествените самовъзстановителни процеси на организма. Втората полза от болен терапията е, че значително може да подобри гъвкавостта и мобилността в ставите. Чрез работата върху фасцията, болен терапията може да подобри тези качества на тялото. А това се оказва ключово за оптималното спортно представяне и предотвратяването на травми. Полза номер 3 е, че се премахват болката и напрежението. Тези проблеми често могат да са причинени при интензивни тренировки или при тежки състезания. Болен терапията помага на тялото да се възстанови бързо и да влезе във форма готово за новите предизвикателства. Друга полза от болен терапията е и значителното подобряване на лимфния поток. Стимулират се кръво- и лимфообращението, което спомага за по-бързото елиминиране на отпадните продукти от метаболизма. А това естествено, че води и до по-добри спортни резултати. Ако искаш да разбереш още за болен терапията и как може да помогне на спортистите, последвай за част 2.